Ai. Все направо. Тая нива къде е кацнала? А? Тая нива къде е кацнала? В нивата! Извиняваме се. Мерси. Техника? Тук даже е по-лесно, защото си надолу. А? Е, сега. Надолу? Какво си бавен? Сега правим тест драйв. А? А, не, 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 не трябва да спираш. Как се чувстваш? Еми... Значи баланс! Сега ще учиме баланс! Баланс я по мисля, не мога да завиваш скоро. Ами айде учи се да завиваш, де! Много ми е малко мят. Е, какво? Айде. Видя, къде ще го мисля. Пробвам направо. Айде, ако искаш още нагоре да имаш място да... Ще ударя педалите. Внимавай. Много рано тръгнах да завивам тук. Аз ти казвам, че е мокро и сега е кофти. Аз дори не видях какво подхлъзна. Не. Аха. Дай, минете напред, ние да... Явно да, защото... Да, да. Какво да правим? Добре. Ела, върни се на... Аре, я да се ви качваме. Добре, там ти ли да кача педала, бе? Значи средното ми е високо 33 см в момента. Не, не ми закача педала. Не, човек. Значи, проблемът ти е, че се панираш. Просто се изтегли малко назад. Изтегли, иначе изтегли се назад. Пиди се да се изтеглиш назад. Просто, значи ти се притесняваш заради този камък. Да, тук. Не. Да, ама ту си улич. Влизаш си в уличето. Значи, просто влизаш в уличето. Изобщо, ако усетиш някъде, че тръгваш, примерно, от тая страна да ти се докосва педала, ми, вдигни го леко, така че от другата страна да не ти се докосне педала. Защото от едната страна камъка е по-нисък отколкото от другата. Няма нищо планиращо се. Добре, бе. Добре, браво. Оп, баланс. Сигурно пипка. Чай да ми го накликаме. Не
Долу сигурно е само така, нали? А, не знам. Въпросът е, че това е по-лесната линия от тук да минеш. Е, от тук по средата. Другото е по-голям баланс. Ева. Ще се пребия. И ще фул фейс, ако мислиш, че... Не, не е до фул фейс. Не е до фул фейс. Виж бе, човек, е от тука си ми... Не знам как... Да, бе, трябва да усетиш... Трябва да усетиш... Ето и сега с тия нови спирачки, тъмън... Ако беше механични спирачки, да ти кажа... Примерно болят ръцете, нещо не можеш да законтиш и проче. Е това е! Браво! Видя ли? Е това е! Да, но остави психиката. Въпросът е, че трябва да помислиш, ако наистина тръгваш да докосваш, как да можеш да се преместиш. Много влачиш. Значи това в момента провлачиш ли спирачката, ти си загубил контрол. Значи в момента ти си с хидравлики, значи не можеш да ме убедиш, че не можеш да не влачиш. Просто можеш да не влачиш. Мога да не влача. Точно така. Не, ела, качи се от по-отгоре, аз ще се мръдна. Тръгни там от каналчето, за да ти е по-удобно. Шубата е дало нещо. Да, парзаля се, мокро е, гадно е. Не провлачвай нито една спирачка. Карай ги плавно. Браво. Добре. Здравейте. Ми... Сега има два варианта. Или направо, или може да го засечем от ляво. Обаче... От дясно. Не, от дясно не съм минал. Не съм си правил това. Не бе, човек. От надолу сме. Никакво заобикаляне. Не, аз викам, защо не си слизаме на пътеката, ама аз го мисля. Добре, хайде. Това е идеята. Даже... Я чакай, аз ще слезе надолу да видя. От тука направо сме. От тука. От тука сме. Кво? Виж. Не, проблема е, че натискаш рязко спирачките. Нали? Идеята на хидравликите е да спират плавно. Имам ги отскоро. Имаш ги отскоро. Не. Значи не е до скорото. Отпусни се, изнеси тежестта назад. Присви ги малко тия ръце в лактите. Ако ти стягат на лакътниците, ги отпусни малко горе. Нищо, удари педал. Много влачи. Шубема е, брат. Добре, бе, съгласен съм. Аз се усещам, мога да се отпусна и да го мина. Добре, ако искаш, остави колелото горе, слезни пеша и огледай линията, откъдето искаш да минеш. Нарочно искам тук да поспреме, защото има някакви неща, които има интересни участници.
Значи ми прича после на видеото това изглежда абсолютно равно. То отпред изкривяваме нещата. Значи е от тука, ако следеш при мене, ще видиш, че там където тръгваш да ореш, трябва да пуснеш спирачката. Защото там като се подхлъзнеш, ти отиваш насам. Да. Минаваш е от тука. Просто ти много насам влизаш, видиш, на тебе ти е по-тясно ти оформил. Ама аз запитваме така, от тука. Тук, но то няма смисъл. Не, е от тука го, ето виж. Ето виж. Само така. Това беше доста труден вариант, който аз не бих направил. Добре. И през колелото дори не успя да ми минеш. Аз мислих, че някъде другаде ще заореш ти. Явно не съм преценил наклона. Браво! А, добре. Малко панически. Добре. Ама просто е там, като слязох по това уличие, не можах да обърна, исках да обърна там. Ама не. Ето сега тъмън тестваш гуми за какво беше? За кал, за мокро. Тази е добре, обаче задната направо е кънки на ледбрат. Така, сега, тук надолу има един участък, който е малко по-интересен. Ако искаш да видиш за какво става, просто първо слезни пеша. Значи има две линии. Ела да ги видим сега. Остави колелото. Значи имаш две възможности тук. Имаше де... А, може да прегазиш дървото по принцип. Не. Това, което може да те панира... Това дървото ще е тъп. Така. Добре, това дърво го нямаше преди. Както и де. Дървото е сравнително сухо. Но тук ти трябва повече техника. За това нещо, може което... Може да го заобиколя. Не. Там не играеме там. Ело тук минаме даже. А, това е хубаво си стои тук, нека да те будалка. Минаваш от тук, прегазваш го това и влизаш между тия два камъка. Да, то няма реално друг начин. Да. Ако искаш, ти можеш да стоиш тук, аз се опитам да го мина. Да. Ма слезни долу под камъка, за да можеш да влезеш. Стъпих, което не се брои. Разбираш? И аз там ми подхлъзнах се. Хайде обратно. А, идеята схвана ли? Въпросът е идеята. Просто аз тук наистина се подхлъзнах и то доста. Някой да ми избута колелото догоре. Значи това тук на сухо може да го изрееш много бързо. Обаче явно на мокрото не е така. По-бавно, по-бавно. По-бавно. Плавно. Не. Много е сигурно, брат. Виж, дори няма смисъл от толкова от там. Е от тук, ако тръгнеш и си законтри спирачките и го караш само на баланс. Значи е тук, къде да съм изворал. То си личи. Аз се опитах е от тук да мина.
Не от тука. И ето ми следите от гумите. Значи тук трябва си... То по-добре през... Много прецизен. О, тук... Тук да, обаче се пързае. Опитай се да тръгнеш е там от дървото. Просто спирачки, спирачки. Законтриш. Баланс, тук всичко е баланс. Освен, че е лигаво, като не знам какво. И някои се отказват тук. Не се отказваш, но после първо да минеш по-лесно. Лигаво е. Е, няма по-лесно, мини през дървото. Отстрани не го играем. А и отстрани не се знае какво му да излезе изпод листата. Там си 50-50. Моя е отгоре да зубиш. Къде? Отгоре ще зубиш. А, там това не се бри. Аз тук първият път като го минах от третия път. Е, това клон е супер шиван. Да, да, да. Това е някакво коренче. Ай. Да, помисли го, спокойно, не бързаме. Мозъка ми не може да го приеме в момента. Ама нещо, тая каска не ми харесва как ти спиш, защо няма малко да я стегнеш, а? Я си стигни каската, бе. От отзад имам предвид. Много ти се е вдигнала нагоре. Не знам, някакси ми стоеше нагоре вирното, което не е добре.